гладуват и жадуват. Беседа, държана от учителя на 17 май 1942 година. От сборника Благословен, том 2, неделни беседи 1941-1942 година. Отче наш, ще се развеселя. Ще прочета само един стих от петата глава, от Евангелието на Матея, шестия стих. Блажени, които гладуват и жадуват за правдата, защото те ще се наситят. Духът Божий. Най-трудното нещо е да говори човек на един разбран език. Ние, съвременните хора, още не сме научили разбрания език. Ако бихме имали един разбран език, всички щяхме да се разбираме, не щяха да съществуват противоречията. Виждаме нещо, не се назовава с едно и също име. Във всеки език има особена дума. Добрите думи в български език са авторитетни за български. Не са авторитетни за другите. Английски, германски, френски, италиански. Всеки език има свои специфични думи, които са авторитетни за езика. Природата има един език, който хората те първо има да го изучават. Ти страдаш. Говориш на един непонятен език на Бога. Искаш Той да те разбере. Ние искаме Господ да знае всичките езици. Ние не искаме да знаем Неговия език. Аз се чудя някой път на той голямо противоречие, което съществува. Искаме само Господ да знае нашия език. Нали едно дете, което се ражда, научава езика на майка си? Най-първо, в първата година, майката научава неговия език, но като расте, то научава езика на майка си. Ако на Господа не говорим на неговия език, не отговаря на нашия език, не отговаря вече. На детето майката първата година отговаря, после съзнава, че детето не може да говори. Казвате, че хората са много набожни. Коя е първата набожна дума? Нито една набожна дума нямате. Имате свои набожни думи. Вземете думата правда. В разните езици имате различни думи. Имайте предвид, че светът не е създаден само за вас. Ние мислим, че светът е заради вас, като че целият свят трябва на нас да ни служи. Тя е божествената идея. Аз нищо не съм направил. Искам всички да ми служат. Отде на къде? После искаме всички да ни обичат. Ако ние бяхме приложили любовта, не обичта, в реалния смисъл да разберем, бихме се намерили в трудно положение. Има 500 милиона християни. Ако всеки един пожелая да те прегърне и целуне, да изразят обичта си, колко време се изисква, за да изразят? Трябва години. То е буквално, ако разбирате. След като изразят обичта си, ще се откажете да ви обичат. Ще кажете,
никаква обич. От сега нататък не искаме. Казвам, трябва ни един език, който да внесе уния здравите понятия. Защото на сегашните хора, като се говори за религия, ние засягаме само едно, две, три чувства. Като говорим за наука, засягаме само една-две способности. За каквато и наука да става въпрос, засяга се само от части човек. Не е засегната човешката душа, цялата душа. Душата трябва да работи. Човек във всички области трябва да работи. Ако само ръцете работят, а краката не работят, ще се атрофират. Ако краката само работят, а ръцете не работят, ще се атрофират. Ако само ръцете работят, а очите не работят, ще се атрофират очите. Всичко, което не работи, се атрофира. Всичко, което чрезмерно работи, се разстройва. От бездействие се атрофира. По-лошо е бездействието. От много работа се разстройват. Казвам, нас ни трябва настройване. Изисква се наука, познание. Човек не се настройва, ако не знае. Ние имаме пияно и често трябва да го настройват. Плащаме по 150-200 лева да го настройват. Този, който го настройва, работи 2-3 часа да го акордира. Ви, без да акордирате пияната си, искате да свирите. Ние всеки месец даваме по 200 лева, те са 800 лева на година, някой път стават и 1000 лева. Всеки трябва да си има един акордьор на всеки 3 месеца. Не на 3 месеца, но всеки месец трябва да се акордира човешкото пияно. Аз срещам хора, на които 10 години пияното не е акордирано. Как ще проповядваш на един човек за Бога, ако не е акордирано пияното? Не може да предадеш божествената идея. Как ще говориш, когато неговият ум е дезакордиран? Как ще говориш, когато той е болен човек? Някои казват, ние вярваме. Не е въпрос за вярване. Казва ми някой, вярваш ли в мене? Вярвам, кажа, и не правя нищо. Не да ми каже, че след една година ще го направи. Казва ми, че не вярва в мене, съмнява се. Но работата след половин час казва, че ще бъде готова. След половин час, като ми каже, да не се извинява, но да направи работата. Дойде някой в дома и ми казва, аз ви обичам. Той, като дойде в дома ми, дървото изсъхне. Едно съвпадение. Втори път, като ме посети, гледам нещо друго изсъхнало. Трети път, като ме посети, казва ми, че ме обича. Но виждам нещо от къщи изчезнало, пак от обич. Дойде друг. Изсъхналото дърво стои. Той ми казва, че ме обича. И изсъхналото дърво се раззелени. Дойде и ми каже, че ме обича. И изгубената дреха се намери. И тъй нататък. Тук има един интересен пример. Преди време тук една наша сестра-музикантка, свирила на пианото,
имала едно златно перо и го турила на пияното. Като свършила, взела си чантата и изгубило се перото. Казва ми, отиде ми перото. Казвам, ще се намери. Как ще се намери? Събрахме пари, купихме и новото перо дойде, но старото отиде. Казва ми, той перо не си го изгубила тук, на друго място трябва да си го изгубила. Иде след 2 месеца, тя е учителка на село и казва, че като лежава на едно легло, на другото майка й намерила старото перо на леглото си. Казва, ето моето перо, 2 месеца къде било? Толкова с пъти леглото се нареждало. Как мислите? Как е станало? Дошъл един, който задигнал перото, дошъл друг, който го донесъл. При едни, които не обичат, дърветата изсъхват. При други, които не обичат, дърветата растат и плодове дават. При едните нещата изчезват, при другите нещата винаги идват. Онези, които не обичат и нещата изчезват, те са благодетели. На тях трябва да благодарим. Те не искат да бъдем натоварени. Едно перо все тежи, колкото и да е леко. Дрехата и тя тежи. Разправяха ми днес една наша сестра, като дошла сутринта, оставила прозореца отворен да се проветрява. Някой, който много я обичал, влязал и задигнал палтото и парите й. Да олекне малко. Богатите не могат да влязат в Царството Божие. Разбирам, когато морето е бурно. Трябва параходът да олекне, но когато морето е тихо, параходът трябва да бъде пълен, да се изпълни предназначението. По-добре богатите да се разтоварват сами, не другите да ги разтоварват. Защото да те товарят и да те разтоварват не е наука. Все трябва да платиш на този, който те товари и който те разтоварва. Пък трябва да платиш и когато сам се разтоварваш и сам се товариш. То е закон. За какво трябва да гладуваме и да жадуваме? Блаженни, които гладуват. Кои гладуват? За какво? За правдата. Глад трябва да има само за правдата. Тогава всичките неща ще се наредят. Глад в света трябва да има за Божията любов. Глад трябва да има за Божественото. Които гладуват за мъдростта, то е Божественото. И които гладуват за истината, то е Божественото. Този глад, ако не дойде, човек никога не може да се подигне. Ако не дойде гладът на любовта, човек не може да се подигне. Ако не дойде гладът на истината, човек не може да се подигне. Искаме сега да се реди животът. Но има известни основи,
върху които трябва да се гради. В Англия, като оберат един човек, той никога не ги дава под съд. Английските закони са такива, че ако ги дадеш под съд, откраднатата вещ ще струва много по-скъпо. Хората се отказват от откраднатото. Такъв пример с един българин от Новопазарско, от Шуменско. Отива той на едно търговско изложение на чехли. Той продавал чехли на изложението. След като продавал, накрая му задигат едни чехли. Хванали крадеца, той казва: влякоха ме 3 месеца по съдилища. Станах пишман, трябваше да се разправям с свидетели. Това онова, и трябваше да дам още 2 чифта. Трябваше и пари да давам, че изгубих 10 чифта вън от изгубеното време, похарчих много пари. Не можа да се докаже, че той ги откраднал. Онзи, който ги е задигнал, казва: даде ми, не ги откраднах. Мина един човек, даде ми ги, не знаех, че са крадени. На той основание Христос казва: не съдете. Откраднати неща не ги търсете. Преди години тук беше се настанил един от тези, който обичаше да краде и задигна неща за повече от 60 000 лева. Исках да се запозная с него. Един ден гледам го, той иде да краде, аз се разхождам, той попаднал на една от стенографките на вратата. Мъчи се да влезе. Като му казах какво правиш, той хукна да бяга. След 3 дена го хванаха и го затвориха. Казвам му: на лош занаят си се хванал, не трябва да крадеш по този начин. Крадецът не може да наследи Царството Божие. Лъжецът не може да наследи Царството Божие. Изключено е. Кражбата. Всичките месоядни животни са крадци. Кражбата се е образувала от месоядните животни, от лисиците, вълци, мечки, змии, паяци. Всички месоядни са бащи на кражбата. Ти крадеш, те са твоите бащи, от които си научил кражбата. Всички добри работи ние ги научихме от тревопасните. Тревопасните животни са добродетели. За мене има 2 неща, които са невъзможни. Има 2 неща невъзможни в света. Овцата вълка не може да го изяде, и вълкът нивата не може да опасе. Има 2 неща възможни. Вълкът овца може да изяде, и овцата нивата може да опасе. Щом нивата е опасена, овцата е виновната. Щом овцата е изядена, вълкът е виновен. Кой е изял? Вълкът. Кой е опасал нивата? Овцата. Овцата е по-практична. Тя прегризва тревата и я оставя пак да расте. Казвам: донесете онези виновните. Делото на овцата се разглежда в мировото съдилище. Делото на вълка – углавно дело. За престъплението има наказание най-малко 10 години. Наказанието на овцата е 3 месеца затвор и 100 лева глоба. Аз засягам трите свята от ново становище.
Духовният свят за физическия свят е затворен. Ние нямаме достъп в духовния свят, понеже нямаме органи, с които да влизаме. Трябва специално разрешение да влезем в оня свят. Божественият свят е затворен за духовния. За да влезем в божествения свят, изискват се две разрешения, а пък за духовния свят се изисква едно разрешение. Някои мислят, че от физическия свят в духовния и в божествения може да се иде. Тия светове са затворени. Затворени са, понеже са организирани. Ако ти влезеш в един свят по-висок, той е вече невидим за тебе. Хората ще станат невидими за тебе. Ако влезеш в духовния свят, с физическата светлина, нищо няма да видиш. Тук на земята има толкова дребни същества, които трябва да се увеличат 10 или 15 хиляди пъти и пак остават невидими. Увеличението достига сега до там, че може да се види молекулата, но се вижда безцветна, че трябва да се отцвети, за да бъдат формите видими. Да се види една молекула или едно дребно същество, те са безцветни. Трябва да ги отцветиш, за да ги видиш. Скрит е светът, не можеш да го изучаваш. Някои същества се пазят от тия дребните. Засягам този въпрос, защото човек не може да бъде здрав, докато не е праведен. Понеже те са три степени. Физическият свят има известно количество трептения. Духовният свят има още по-високи трептения. Божественият има съвършено силни трептения. Та казвам, когато аз говоря за здравето, разбирам, че здравето е свързано с тия трептения. Когато искаш да бъдеш здрав, трябва да повишиш тия трептения. Докато тебе те нервират малките работи, за 5 и 10 лева, ако тебе те смущават скъсаните обуща, ако тебе те смущава малката стая, ако тебе те смущава малкото хляб, такива малки прояви в живота, ти здрав не можеш да бъдеш. Някой казва, че има лоши условия. Условията ние ги създаваме. Ако си умен човек, ще създадеш един аероплан. Ще се качиш и с 900 км в час ще бъдеш на 1800 метра височина в планината. Веднага ще си починеш. Ако не си умен, ще си затворен в земята и ще чакаш да те освободят. Ти си като затворник, който чака да го пуснат на двора за малко и пак ще те затворят. Така е определено. Всички съвременни хора казват свободни. Всички са доброволни затворници. 8 часа седиш на масата като чиновник. Той е затвор. Седиш и учиш. Той е затвор. Ако ви държа 8 часа или 4 часа да седите, предмет на учение е. Ще ви изведа в природата. Няма да ви държа да ви говоря за Бога, но ще ви изведа в природата, ще ви говоря за Бога и ще се спра при изворите, ще се спра при една мравя, ще се спра при бръмбарите, при тревите,
ще ви говоря за въздуха, за слънцето, за светлината, за облаците. За хиляди работи ще ви говоря, за музика ще ви говоря. Той наричам религия. Тъй както сега говоря, то е теория. Казвате, дали това е вярно или не, как ще ви докажа? Ако ви докажа, че някой е ходил на слънцето, казвам, как може ли да се ходи на слънцето? С физическото си тяло човек не може да иде. Той трябва да е много културен. Даже най-праведният на земята. Много мъчно е да иде на слънцето. Как ще изтърпиш на слънцето, дето казват, че 500 милиона градуса топлина е в центъра? Как ще изтърпиш тази топлина? Обаче, ако си готов, тази топлина ще се превърне в едно благо. На слънцето не може да има крадци и разбойници. На слънцето не се краде. Каквото туриш на слънцето, кой ще го открадне? 500 милиона градуса топлина има, кой ще го открадне? На повърхността на слънцето учените казват има 10 000 градуса. Кой разбойник ще влезе да ти вземе палтото? Аз ще ви кажа по някой път да направите следното нещо. Вие излизате сутрин, оставяте прозореца отворен. Два начина има да се опита да не ви крадат. Не оставяйте нещо за кражба. Оставете само една маса, един стол. Отворете двата прозореца и отдалече наблюдавайте кой ще дойде. Ще дойде някой ваш приятел. Той казва: исках да зная дали сте тук или не. Втори път оставете палтото. Оставете на масата малко пари. Непременно. Ако сте малко захласнат, ще идат парите. Понеже тия, които крадат, всички са ясновидци. Разбират кога сте захласнат. Изследвал съм тия, които крадат и в странство, и навсякъде имат един и същ характер. Много са наблюдателни. Торете в джоба си един лев, дръжте ума си съсредоточен и никой няма да бръкне. Само някой да ви отвлече вниманието, да приказвате, вие като турите парите няма да ги има. Ние се намираме в един свят, неуреден свят. Не мислете, че е уреден. Ние имаме доста кръци и в астралния свят. Астралният свят е уреден, но изгорите на астралния свят има доста кръци. Щом се захласнеш малко, веднага дойде тъжна мрачна мисъл. Откъде иде? Тя не иде от Бога. Някой път дойде една мисъл. От мен човек няма да стане. Днес мислиш, че човек няма да станеш, утре мислиш, справедлив не можеш да станеш. Трябва да имаш една положителна мисъл. Хроникират се всички престъпления, които стават на земята. Се хроникират. Всяко престъпление, направено се хроникира в невидимия свят. Твоят образ се отпечатва по начин, по който си влязал на кино. В оня свят, като идете, ще ви извадят филма на вашия живот и така ще ви съдят. Ти ще видиш целият филм, как си го направил. Отишъл си да крадеш една кокошка. Начина, по който си вървял, всичко е отпечатано. Вечерно време, като отидеш да крадеш,
пак филмуват. И в тъмното се филмуват нещата. Наместо да гледаш филма, в тебе се зароди желание пак да крадеш. Че как ще се откажеш от кражба? Каква нужда има един богат да краде? Да краде сиромахът, който не е ял три дена, разбирам, но да краде богатият. Богатият краде повече от сиромаха. Казвате защо? Какъв е честният труд? Ако работи един ден, колко ще му дадат? Да допуснем, че трудът струва 1000 лева. Взема за работа 10 000 лева. Хубаво. Тази енергия, която аз съм изразходвал, вземам 1000 лева. Колко съм платил на съдружието, което ми е дало енергията в природата? Турил съм го в джоба за себе си. Ти не зачиташ никакъв закон. Не признаваш, че тази изразходвана енергия е божествена, не е твоя. Ти си мислил. Мисленето е божествен процес. Ти чувстваш. Чувстването е божествен процес. Ти казваш воля. Но волята на тялото е божествен процес. Изразходвал си известна енергия. За какво си го употребил? За нищо и никакво. Питам ти, защо изразходват тази енергия. Сега тия неща са атавистични. Кражбата не е изобретение на хората. Кражбата съществуваше преди хората да са крали. Животните отдавна крадат. То е едно животинско състояние. Преди хората да крадат, отдавна вълците са крали овци и са ги изяли. Отдавна паяците са крали мухи и са ги изяждали. В кражбата вече ти имаш един атавистичен труд на животинското царство. Турил Мойсей закона да не лъже човек, защото и лъжата не е човешко изобретение. После казва не убий. То е пак животинско състояние. Убийството го създадоха месоядните животни. Казвате, че е герой, че убивал. То е животинско състояние. Поддържате, които гладуват и жадуват. Трябва да се освободите от всичките пороци на животните, които съществуват в нас. Правдата е мерило, които гладуват за правдата. Правдата е единствената, която чисти човека. Казват, не прави престъпление. Ако обичаш някой, ще имаш повече изобилие, отколкото ако крадеш. Ако си справедлив, ще имаш повече, ако крадеш. Ако си добър, ще имаш повече, ако крадеш. Защо да не приложиш доброто? Защо ще приложиш кражбата? Защо да не приложиш любовта, а ще приложиш насилието? Бог не е Бог на насилието. Бог е Бог на любовта. Бог е Бог на справедливостта. Бог е Бог на свободата. Бог е Бог на милосърдието, на кротостта, на въздържанието, на всички тия добродетели. Блажени са тия, които гладуват и жадуват за правдата. Тя е трояк процес. Трябва най-първо да се прояви любовта,
Тя образува глада за правдата. Правдата предизвиква доброто. Правдата и доброто се предизвикват. Ние на земята не можем да уредим нашия живот, както искаме. Индивидуалният живот, животът на обществото и на народите, не може да се уредят извън любовта, извън правдата, извън доброто. Всичките закони, които съществуват, трябва да почиват на доброто. Всеки един човек, всеки един народ, който престъпи Божествения закон, идат последствията, които за в бъдеще много зле се отразяват. Ако праведният се отдели от своята правда и съгреши, правдата му няма да се вмени. Ако грешникът се отдели от греха и направи правда, грехът му няма да се вмени. Често сте слушали български поговорки. Казват: ние грешните ще се хванем за краката на праведните. Няма такова нещо. Ти за краката на един праведник не може да се хванеш, понеже огънят е горещ. Как ще се държиш за него? Тогава иде ми на ум онзи анекдот, дето един богат човек, като умрял, отишъл в оня свят, турили го в ада да гори. Започнал той да се моли на Господа: толкова с добрини съм направил. Като разгледали книгите, намерили, че той е направил една църква. Но вестниците писали за църквата и свети Петър казал: приел е заплатата долу. Направил училище, но вестниците и за това писали: приел е заплатата си. Разправил и най-после му дошло на ум, че един ден вървял по пътя. Една вдовица го безпокояла да му иска. За да се освободи, дал и един долар, казал и: моля ти се, не ме смущавай. Вестниците писали ли? Никой не писал. Отива в оня свят и Господ казва: дайте му 2 долара и пратете го на земята. Ако ние не се научим да обичаме безкорисно, аз обичам някого, срещал съм любов, виждам колко користолюбие крие. Обичаш една мома, млада е, обичаш една жена, защото е красива, обичаш я, защото е здрава. Користолюбие се крие. Ще тишета. Той е учен човек. Користолюбие има. Няма нищо, което да е безкорисно. Ти искаш да направиш нещо, да се наредиш, да има добро мнение. То е користолюбие. Направете едно добро, в което да няма користолюбие. Често при мене идват и ми казват: аз се моля. За какво се молиш? Ти като се молиш, то е твоя длъжност. Учиш един език. Като се молиш, то е заради тебе. То е закон. Казвам: направи нещо, което е извън закона. Покажи ми една безкорисна любов. Като обичаш някого, да не те знаят. Като му направиш добро, да не знае. Каквото прави лявата ръка, да не знае дясната.
Ти каза, аз направих това, аз направих онова. Ти плашиш орталъка, после казваш. Ние сме много добри хора. Молим се, пеем. Молете се, пейте. То е заради вас. Пеем, че хората оздравяват. Пеем, че нивите растат. Пеем и плодовете стават. Има резултат. Пеем, има плодородие. Пеем и всичко изсъхва. Благодарим за такова пеене. Онази правда, която внася всичките блага, тя е правда. Тя е път за Божиите блага. Тя е път за любовта. Той, което е път за всички Божии блага, то е новото схващане. Казваш, добър човек съм. Какъв добър човек си? Господ ме е направил, добър съм. Ако е за добрина, Господ е направил и вълка. Господ го е направил. Че си направен от Господа, не показва, че си добър. Направен си от Господа, но не си опечен. Гърнето, като се опече, става гърне. Не си опечен. Занаята ти не си научил. Аз давам един пример, един български анекдот. Един българин търси лесен занаят, отива при един гранчар, 3 години учи при него. Мисли, че е научил занаята и казва на майстора си. Произведи ме майстор, да стана самостоятелен и искам да се женя. Върви. Той излязъл и започнал сам да прави грънци. Направил гърнета, но като ги опекал, всички гърнета се напукали. Казва, виж, майсторе, как се напукаха гърнетата. Ти сам бързаше, трябваше още 3 години да се учиш, ще внимаваш. Учил още 3 години, внимавал добре. И той му казал, ела да ти покажа изкуството. Като извадил гърнетата от пеща, казал, ху, в гърнето. Е, казва, за едно ху трябваше 3 години да работя. Като кажеш ху, не се пука гърнето. Всички ние може да знаем много работи, но ху не знаем да кажем. То е човешкият ум, човешката разумност, това е правдата, това е любовта, това е правдата, това е доброто, не се пука. Всякога гърне, в което е казано ху, остава здраво. Всяко гърне, в което е казано правда, остава здраво. Всяко гърне, в което казваш добро, остава здраво. Всяко гърне, в което казваш любов, остава здраво. Всички други без добро, без правда, без любов, се напукват. Всяка мисъл, всяко чувство, всяка постъпка. Всички тия неща се напукват. Животът се обезсмисля и ние живеем в един обезсмислен живот, защото не духаме. Дал ти е Господ уста, ще духнеш. На гърнето като духнеш, да се не пука, тогава любов имаш. Дойде у вас скръпта, често идат при мене. Скръпта е едно гърне. Вземи я от пеща, кажи ху, тя не се пука, понеже се е пукнало гърнето. То иде плачът. Защо се е пукнало гърнето?
понеже не си духнал. Спукнато гърне на работа никой няма да ме впрегне. Онези старите религиозни хора казват: умре Христос заради нас. Христос го направи и се прослави. Ние какво сме направили, съвременните хора? В една богата американска църква имало един богаташ, милионер, бил много скържав. Проповедникът проповядвал за щедростта. Казвал: не струва много да се дава. На разбойника до кръста на Христа и без да живее добре, Христос му казва: днес ще бъдеш в рая с мене. Той беше умиращ разбойник, а ти си един жив разбойник, който трябва добро да правиш. Той нямаше време добро да прави. Той му казва: помени ме и мене. Не мога на света добро да правя, направи ми една услуга. Ние, живите разбойници, раз значи веднъж, бой висок, че разбойник значи висок човек. Казвам, трябва да имаме един нов морал, който да внесе веселие и радост в ума ни. Ние, съвременните хора, сме замислени. Замислил се и за какво? Ще покажеш след 10 години, казва, какво ме очаква. Казвам, много лоша съдба те очаква. Каква лоша съдба? Че ти не си мислил, червиите ще те изядат в гроба. Ще те изядат, подписвам с двете ръце. Какво да правя? Ако внесеш любовта в душата си и ако внесеш правдата в ума си и доброто в духа си, червиите няма да те ядат. Казват: блаженни, които гладуват и жадуват, червеи няма да ги ядат. Тие девете блаженни, които казва Христос, те са хора, които червеи няма да ги ядат. Кои са хората, които няма червеи да ги ядат? Тези, които имат деветте блаженства. Тия, които нямат тия блаженства, ще бъдат изядени. То е положително. Да не те ядат червеи. Да се освободи още от сега. Онези са кандидати. Казват: мазен ли? Не е в техен интерес. Казват: заблуждавайте го, да не би да става добър. Няма да вкусим от месцето. Какво нещо в света има по-хубаво от онзи живот? Какъв отличен живот е, който проистича от чистата любов, който проистича от правдата, който проистича от доброто? То е великото. Ако ние влезем по пътя на доброто, по пътя на правдата, ще дойдем на земята, не в оня свят, но ще бъдете весели, бодри, здрави, няма да бъдат джобовете празни. Децата ви ще бъдат здрави, майките ви ще бъдат здрави, мъжът ви ще бъде здрав, слугите ви ще бъдат здрави, плодовете ще се радват, навсякъде ще чуваш пеене и радост. Туй е любов, туй е правда, туй е доброто.
ако имаме любов и плачем по няколко пъти на ден, каква е тази любов? Ако целият ден сме скръбни, каква е тази любов? Защо е скръбен? Обича го. Казва, кой знае на къде отиде. Учениците нямат доверие в учителя си. Учителят няма доверие в учениците. Мъжът няма доверие в жената. Жената няма доверие в мъжа си. Той е в света. Трябват герои. Аз съм срещал едно дете, казва, счупих стъклото. Как го счупи? Играх с камъчето и свръкна, счупих го и ще го платя. Погрешката е моя. Да не набеждавате друг. Ето едно дете. Играх си, счупих го. Друг куджа човек, който е счупил едно стъкло, казва. Не знае кой го счупи. Лъжата туря. То е слабост. Счупих го. Нищо повече. Казах една обидна дума. Нищо повече. Казах, ще я поправя. В синца ни трябва да има едно желание. Той фалшивото възпитание да го оставим. Все за Бога говорим. Лъжа да няма. Поне да оставим черните лъжи, да останат белите лъжи. От черните лъжи се образуват най-тежките болести в света. Сифилис, проказа. Не искам да ви изнасилям. От черните лъжи се раждат най-лошите болести, а от белите лъжи се раждат хрема, треска, простуда, ревматизъм в краката, болки в кръста, във врата, забоболие, ечемичец на очите. Някъде лъжата е несъзнателна. Някой път човек излъже. Излъгал ме е някой и аз съм повярвал. Казвам, като го намеря, ще ме извините, не проверих работата. Предадох го на вас, направих погрешка. Не трябва да се подражаваме. Всички неща трябва да се проверяват. Чуеш нещо без да го провериш. Ходиш, разнасяш го. Еди кой си какъв бил. Без да го провериш, казваш, провери го и като установиш факта, тогава разказвай. Той, което сам не си го проверил, не го разнасяй. Той трябва да бъде правило. Четете нещо, проверете го. Вие казвате, чакайте да ви кажа нещо интимно. Той, което е интимно, е цяла шашарма. Сега как ще се възпитавате? В някои хора трябва да има той съзнание. Разправят за един грък в Бургас, един богаташ, борили се в него с кържавостта и щедростта. Дойде някой просек да проси, той му каже, бягай навън. Като излезе просекът, започне да го гризе съвестта. Вземе 10 лева, настигне го в някоя улица и му дава парите, казва му, вземи това. Най-първо го изхука, нищо не му дава. Той ми разправяше един познат, предполагам, че е вярно. Този човек с кържавостта и щедростта се борят. Казвате, какво има да дадем? Някаква бяла лъжа. Често казвам на някой, как искаш да ти кажа една бяла лъжа да ти дам или истината?
Рекох. Днес не мога да ви приема. Защо? Няма защо да ти разправям, защо няма да те приема. Един английски проповедник, знаменитият Спържен, явява се един млад проповедник при него и пише на една книжка: Твоят брат в Христа те очаква отвън. Той му пише на книжката: Твоят брат се разговаря с Христа и не може да те приеме, нека чака. Разговаря се с Христа и не може да го напусне. Събратът ще чака. Ние си даваме някой път цена. Мислим това, което не сме. Долу. Всичките бели лъжи. Никакви лъжи. Няма нещо в света по-отвратително от лъжата. Черната лъжа. Бялата лъжа е позлатена. Тя е политика. Много съвременни народи страдат от бялата лъжа. Много съвременни религии. В философските си твърдения за Бога белите си лъжи са прокарали. Белите лъжи са прокарали и в науката. Една теория не е вярна. След 10 години се опровергава. Не, че всичко е лъжа. Един човек, учен, каже някои неща. Някои неща са верни, някои не са. А някога 100 на 100 не е вярно. Дойде някой и казва: Ти обичаш ли ме? Как ще ви докаже, ако ви каже, че ви обича? Казва: Ти обичаш ли ме? Заповядай днес на обед да поговорим нещо за Господа. Като излезе отвън, приказвам за водата, приказвам за земята, за ябълките, за крушите. За Господа нищо не говоря. Какво ще говоря за Господа? Единственото нещо, в което Бог се проявява, е човекът, който е създаден. Във всичките тия същества е Той. Във всичките тия неща ние виждаме една кардинална сила. Искаме да ни разправят за Господа, извън Неговите дела. Да ни разправят за художника, извън Неговите художествени картини, какви са. Картините са, които представят художника. Художникът е скрит. Всеки човек е скрит. Къде е доброто в човека, кажете ми? По някой път, като говорим, къде е доброто в човека? Къде е справедливостта на човека? Къде е милосърдието на човека? Къде е кротостта на човека? Къде е изобилието на неговите чувства? Ние се плашим сега от тия работи, че ние носим облик. Всичкото е написано. Знаете ли, че лъжливите хора имат особена миризма? Знаеш каква отвратителна миризма е? Единствената миризма, която не мога да търпя, е на лъжата. Казвам, малко надалеч стой, мирише нищо повече, че как ще влезеш в оня свят, стои ухание, не можеш. И онези хора, които лъжат, още приживе започват да гният. Умирането е разлагане в човека. Един светия, който живее по закона на любовта, от него лъха едно ухание, което живот носи. Праведният човек, като дойде, гледаш, живота дава,
Онези хора на лъжата отнемат живота, носят смърт. Хората на истината носят живота. Да имаш любов, значи да носиш живота. Да имаш Божията мъдрост, значи да носиш живота. Да имаш Божията истина, значи да носиш живота. В туи седи новото. Сега не мислете. Аз разглеждам много обективно. Даже не разглеждам въпроса. Ако разглеждам въпроса, как ще определите, един праведник се нагърбил да носи престъпленията на цялото човечество, за да ги изкупи. Как може праведният да носи греховете на грешните и без да страда? То е теория в богословието. Това не е изяснение. Положението другояче трябва да се изясни. Христос в света не изкупи греховете, но дойде да внесе от своята кръв в човешката кръв, да я обнови. Христос обнови кръвта на хората. Христовият живот се смеси с живота на хората и в туй обновление той понесе греховете, докато хармонира техният живот със своя живот, както един учител, когато се намира между своенравни деца, своенравието изчезва, щом го обичат, докато се убедят, че той им желае доброто. Христос казва: ако не ядете плътта ми и не пиете кръвта ми, не можете да имате живот. Той е новото учение – да влезе в нашата кръв, неговата кръв и нашата кръв да стане еднакво чиста, или нашият ум да стане подобен на Христовия ум, нашето сърце да стане подобно на Христовото сърце, нашата душа да стане подобна на Христовата душа. Той е закон. Той е смисълът, към който трябва да се стремим. Той не е за един ден, нито за днес, нито за утре. Това са векове, години. От ден на ден ще бъдеш радостен. Достатъчно е да се нацръкне от тази кръв и да усещаш радост. Обнадеждаваш се, че един ден ще излезеш от черната зона. Блаженни, които гладуват и жадуват за правдата, защото те ще се наситят. Блаженни, които гладуват и жадуват за любовта, защото те ще бъдат наследници на новия живот, който идва на земята от Бога. Да ви оставя една хубава мисъл. Пожелавам ви да имате чисти умове, чисти сърца, чисти души. Блаженни чистите по сърце, защото те ще видят Бога. 33-та беседа, държана на 17 май 1942 година, неделя, 10 часа. Изгрев, София.